О, Ники, как тебе? Где он, ты? Я с Индура. Есть. Ай, тяй платформата на спортно катне. Давай, на джанти. Значи колко сме вече? Вече сме... Не, бяхме 49. 49? Аз 39. Вече са по-моему 44 и 4. Това е момент, който ще духа. Еба, стига. Това е по-разпача на устойта. Е, видя. А? Яйка са по-разпача. Да, да. По-разпача на устойта. Аз нямам смисъл.